Сашо, искам да те поздравя, Кардашим, на турски дивек, брат ми. Имам аз един брат тук, Париж. Той е от Шумен. Не знам точно от кой град е. Наемател е, строител е. Има жена българка адвокатка. Има 2 къщи. Жив и здрав да пича, много се радвам за него. Ще му стискам така винаги палци. Да бъде най-добрия, най-богатия човек, най-богатия копанарин и красив. Той е красив между другото. Не мязан копанарин. Сашко, за тея браточка, бабока е с тебе, брат ми. Специален порода с тебе, брат. Не съм загрял още, брат ми. Трябва да изпия още 1-2 водки и зато и да му пустиш. Долу-горе, важното е джеста.